Филъра хармоника принадлежи към така наречените хибридни филъри. Те се наричат така, тъй като съчетават предимствата на хиалуроновите и на колагеностимулиращите филъри. Хармоника съдържа хиалуронова киселина, която е хидратиращ, волюмизиращ и контуриращ продукт, както и калциев хидроксиапатит, който е мощен колагеностимулатор. В резултат на това се подобрява качеството на кожата и нейната плътност. По този начин с приложението на един продукт ние постигаме всички тези ефекти. Ефекта на процедурата се забелязва веднага след приложението на продукта, като пика на колагеногенезата се наблюдава около 3 месеца след аплицирането на хармоника, а като цяло ефекта на процедурата трае около година и половина. Процедурата по поставяне на хармоника е свързана с минимално ниво на дискомфорт и може да се върнете към извършване на ежедневните си дейности веднага след това. При инжектирането на Волайт се постига дълбока интензивна хидратация на кожата, с което се осигурява добра основа за приложението на други продукти, като например хармоника. Хидратираната кожа е способна да произвежда по-голямо количество колаген, с което се постига и синергичен ефект между двата продукта.